преди много години. Тази свещ благослови нашето семейство с чудо. Нашата къща, нашата касита оживя магически. Оля касита! Пот! Чекмеджета! Хайде! С времето всеки член на нашето семейство... Сесилия, дай пет! ...получи своя вълшебна дарба. Аха, аха, да, разбирам те. Не съм супер силна като Луиса. Магаретата пак излязоха. Готово! Или естествено съвършена като сеньорита перфекта Исабела. Но мама, защо единствено аз не получих дарба? Ти си специална, колкото всеки друг в семейството. Току-що излекува ръката ми с арепа кон кесо. От създателите на смелата Ваяна. Касита? Какво става? Изотрополис. Магията е в опасност. Да се махаме от тук! Трябва да защитим дома си. Да защитим семейството. Този ноември. Това е моят шанс. Аз ще спася магията. Чакай, как се спасява магия? Разгадай мистерията. Губя дарбата си! Открий своята магия. Мирабел, съдбата на семейството ще зависи от теб. Не мога да се справя. Нека ви помогна. Плоховете ми разказаха всичко. Наги яш. Дори в най-дълбокия мрак има светлина, когато най-малко очакваш. Енканто. Еха, много стълби. Но поне си имам приятел. Не, той отлетя веднагически. Слабак! 26 ноември в кината.